Продължаваме разговора тук в студиото на Шлагер Радио с Никола Желязков, защото разнищихме из основи вечерта на мюзикъла, изданието, което предстои следващата седмица. Да припомним пак датата, мястото, часа. 25 юни, 20 часа, Фабрика Култура. Билети може да намерите в платформата на Intace. Добре. И в социалните мрежи на вечерта на мюзикъла вече си имаме Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, всичко. Браво на вас! Сега, говорихме за това, кой ще участва, какво ще изпълните, кой ти помага, но не говорихме за това какво остава скрито, какво не виждат всъщност зрителите, които идват на спектакъла. Ами, те не виждат една 24-часова работа, която е всеки ден и всеки един детайл аз имам минава помощ през теб. Не само и през мен и не само през мен. Първо започва формирането на програмата, на песните, след това всичко се смята, защото аз винаги държа всеки един от артистите, които работят с мен и работят за мен, да получават това, което са заслужили, и това за мен е много важно. Това всичко се смята, уреждане на авторски права, намиране на ноти, намиране на състав, екип, репетиции, защото ние от миналата седмица вече репетираме. И това е безумна работа, костюми, защото всичко трябва да е завършено до последния детайл, поне при мен. И перфекционист си обаче. Жесток. Казаха ли ти? Да, всеки път като работят с мен и добре. Но им харесва, не знам защо. Защото крайният резултат е изключително впечатляващ. Да. За мен винаги най-малкият детайл е важен. Даже преди като правихме в музикалното училище една постановка, те много се смееха с мен, защото аз ги проверях всички за етикети, да не се вижда всичко там, всичко да е както трябва от костюмите. Но винаги не е имало път, в който публиката да е била разочарована от това, което сме направили. И така. Тоест перфекционизмът ти се отплаща. Отплаща се, да. Няма ли да ти липсва училището, сцената? Със сигурност. По-скоро ще ми липсват приятелите и хората, с които работя, защото аз вече 5 години такива неща и така сме израснали всички заедно. Но хубавото е, че аз сега си създадох един независим проект New Stage Live, който ще прави, идеята е да прави късометражни филми, концерти, спектакли. Ще видим в бъдеще всякакви неща ще прави, и всъщност тези хора, с които съм работил 5 години, продължават да бъдат с мен и те ще ми помагат заедно ще работим върху различни проекти. Все още не можем да казваме, защото всичко е в много начално. Проект. Да, всичко е много начално, но и на New Stage Live имаме социални мрежи, така че ако някой му е интересно, може да вече ми е интересно. Да влезе, да го последва и да види, защото според мен от това, което си говорим и почваме вече да мислим, доста интересни неща ще предстоят и ние ще израстваме с него, с този проект. Добре, ама кога ще стане това, защото на теб ти предстои да учиш в София? Ами паралелно. Какво кандидатстваш? Класическо пеене в академията, като надявам се всичко да е наред и аз вече да си отида там, но всичко, аз смятам, че всичко ще успея. Щом сега съм успяла, ще го успея да го съвместя и да работя паралелно. Съчетаваш. Да. И мисля, че всичко ще си влезе както трябва на мястото. Не те ли е страх, че няма да се справиш, защото много години под една мишница си е тежко за носене? Не знам. Аз винаги съм носил много неща. Свикнал си. Да, и някой път си казвам, преди матурите, особено имах период от 2-3 месеца, в които не правех, само се занимавах с учене. И не съм се занимавал нито с концерти. Честно казвам, по едно време вече почнах да... Липсваш. Много. И така че има моменти, в които трябва човек да спре и да се отдаде на нещо, което е по-важно. Да, приоритети. Да. Как се виждаш ти след, да речем, 20 години? Този въпрос е много... Аз винаги си слагам мечти и някакси как искам да се видя, но честно казвам, те се сбъдват, но не знам защо много по-бързо, отколкото аз си мисля. Аз си мисля, че са след 10, защото винаги съм си мислил... Ти ги направи сега, казваш. Винаги съм си мислил, че ще имам собствен концерт, спектакъл, като стана 25-26, пък аз на 17, не на 18 мисля, че бях, имах първия си концерт, спектакъл, съвсем случайно става и не знам, искам да съм изиграл много мюзикали. Някакси нещата в сферата на изкуството, ако може да се попроменят, не знам, да бъде по-оценен труда на
на хората на изкуството? Според мен публиката го оценява, защото... Говорим за финансовия аспект. Точно така, да. И по-скоро за... Да има държавна политика в тази посока. Да, и за работодателите, защото някакси мюзикъла навлиза в момента в България и на много хора, които се занимават с това и с такъв тип концерти, може би им е още трудно и не знаят какво точно трябва да правят. Та надявам се това да се е променило за 20 години и някакси нещата да вървят по-гладко, по-леко и хората да имат това, от което имат нужда да гледат, защото българските артисти, понеже съм говорил с супер много артисти и в чужбина, българските артисти са много добри и те заслужават високото ниво на продукциите и на всичко. Категорично съм съгласна. Да. Виж какво направи една Дара на точно така, Евровизия. Да. Тя буквално фокусира към нас световната музикална общественост и всички видяха, че в България има много талантливи хора. Със сигурност имаме много талантливи артисти, но по работата си с вечерта на мюзикъла, тъй като аз качвам постове за всеки един от артистите не се чувстват достатъчно, може би, показани или по-скоро, не знам как да го нарека, оценени защото те влагат много. Аз с хората, които работят, мога да го кажа абсолютно от моята гледна точка, че работят безумно много, въпреки това, че някой път финансовата част не е тази, която трябва да бъде, но работят, защото сърцето им го иска и някакси когато видиш, дори става съм свидетел на това, когато им купя по една вода за репетицията, че те просто им светват очичките и се чувстват топло, че ти се грижиш за тях и че ги оценяваш като хора, които вършат работа за теб, което е много важно и се надявам да се промени до 20 години. Ще ми се да отидете на гастрол с вашият мюзикъл, и на да ви видят другите страни, да видиш какво отношение е там към изкуството. Да, и на нас ни се иска, мислим го хората, които са покрай мен, но все още сме на сега имаш да кандидатстваш. Да, все още сме на пауза, така че и това ще му дойде време, това съм сигурен. Да. Как мина балът ти? Малко по-лично да поговорим сега. Балът беше добре, има много съученици, които много се вживяваха от бала. Аз някакси ми е една вечер, която по-скоро да прекараш време с близките си, за да отпразнуваш това, че си завършил. Но да те благослови рода ти, да ти пожелая на добър час. Точно така. Беше интересно, беше нещо различно, за мен беше странно. Ти пя ли на бала си? Не съм пял. Не съм пял, не съм пял, но танцувахме много. Помня в ресторанта, жестоки танци, моят клас е такъв, че като пуснеш нещо и почват всички да танцуват и да се кефят на музиката. Браво! И така. Какво ще ти липсва от Русе? Ами аз много си обичам града, защото самият град има много голям потенциал за всичко, за изкуство. Факт. Аз не знам дали хората си дават сметка, но в Русе има безумно много изкуство. И не само като сгради, аз някой път като се разхождам из града и се заглеждам по сградите и си казвам, боже, аз живея тук, пък не си виждам това, което съм видял. Да, не съм видял всичко. И понеже сме и снимали късометражни филми из Русе и от колеги, които работят в филмовата индустрия, професионалисти, знам, че идват тук много големи екипи, които снимат, защото тук имаме всичко. Имаме си река, имаме си архитектура, има всичко. И много обичам Русе. Другото любимо място, което страшно много обичам, това е сградата на Държавна опера Русе. Просто защото аз там израснах и много се радвам, че лека по лека започват да я възраждат. А кой те откри всъщност за голямата сцена на операта? Значи пътя ми до операта стигна по много интересен начин. Аз се бях записал на лятна академия в историческият музей при Роси и Илия Деведжиеви и те казаха ми, то ще ти хареса, ти можеш да пееш, можеш да играеш, можеш да танцуваш, ела в детската опера. И аз отидох на кастинг, понеже тогава имаше ние бяхме само 40 деца малки, които бяхме четвърти-пети клас сме били. И оттам Свилен Димитров, те започнаха да ми помагат. Аз започнах да играя в големите постановки на операта, в мюзикълът Кабаре и някакси аз първоначално исках да се занимавам с класическо пеене, но
преоткрих това, че мюзикълът има всички части, които на теб мен ти харесва. ми харесват. И театър, танц, и музика, всичко, и танц. Всичко. И това е прекрасно изкуство, което пък иска и много работа. Но, и много комплексни качества. Много и постоянно да се усъвършенства, защото... Но аз винаги съм казвала, че за един добър артист на сцената той трябва да умее всичко. Точно да пее, да танцува и да говори. Сега тия неща може само да рецитирам, а не мога да изпея една нота и не мога да изтанцувам. Някак си ми се губи тази комплексност. Мултифункционален си. Опитвам се. Аз постоянно надграждам. Въпреки те са моментни тези организации, които правя, нали, вечерта на мюзикъла. През другото време аз постоянно и танцувам, и тренирам, пея, ходя на майсторски класове. Нон-стоп. Гледам колеги, които са в чужбина, вече мога да ги нарека колеги, които работят в чужбина, артисти, мюзикъл и така да го наречем, с думата крада от тях, каквото мога. Естествено, как? Идеи винаги можеш да вземеш. Всичко, от много. Дори от абсолютно всеки можеш да си вземеш по нещо. Така е. Никола, много ти благодаря за това, че отдели от времето си. Аз благодаря. И то преди такова голямо събитие. Отиваш да репетираш, предполагам, след нашия ефир, за да не те чакат, освобождаваме те. Сега какво да ти пуснем в нашия ефир? Може песента СОС на Защото? Аба, защото ще бъде част от вечерта на мюзикъла. Пускаме тогава СОС на Аба, специално за Никола Желязков, вечерта на мюзикъла. Отивайте, гледайте!